Binnaz sen bu gece kudurdun mu? Delirdin mi? Şaşırdın mı? Binnaz, Binnaz. През последните години турските сериали се превърнаха в едни от най-гледаните телевизионни продукции в България. Милиони зрители следят историите на любимите си герои и така все повече се запознават с турската култура, кино и музика. Но интересът на българската публика към турската музика всъщност започва много по-рано. Още през 90-те години турският поп започва да става популярен и у нас. Една от първите големи звезди, които българите започват да слушат масово, е Таркан. Неговата песен "Шамарък", известна у нас като "Шакадъм", се превръща в истински хит и го прави световна звезда. Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Но малко хора знаят, че зад успеха на турската музика стоят и хора с връзка с България. Някои от най-известните турски певци имат български корени или семейства, които някога са живели тук. В това видео ще ви разкажем за тези изпълнители и за връзката им с България. От Джигули, който магьоса Турция с акордеона си, до съвременните поп-изпълнители като Гюлшен и Бенгю. Karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Джигули, роден като Ангел Йорданов Капралов в Хасково, България, се преселва в Турция през 1991 година. В края на 90-те години става изключително популярен с хита си "Бидназ" и характерното свирене на акордеон. Той остава символ на музиката на изселниците от Балканите. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel gün ışığım gel, gel çok karışığım gel. Гюлшен е родена в Истанбул, но баща и от Орхание, днешен Ботевград, България. Днес тя е една от най-големите поп-звезди в Турция с хитове като "Bangır Bangır" и "Ячан Калчас Ордayım". Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Havasından, suyundan, aşkdan. Мустафа Чечели има български корени по майчина линия от град Търговище. Той е известен певец и музикален продуцент, печелещ популярност с балади и дуети. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem, çingenem çingenem, kara gözlü çingenem. Ебру Гюндеш е една от най-известните турски певици, а майка ѝ е родом от България. Съчетава арабеск и поп стилове, които радват публиката вече повече от 20 години. Resimlere bak, mektubunla avun, şarkılar tut, kendinden vazgeç, yastık. Навзан Юнджел е поп-певица и композитор, чиято майка също е българска туркиня. Тя остава една от емблематичните имена на турската музика от 80-те и 90-те. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana, bin kere vursan da ölmem, ölmem. Деря Улу е родена в Измир, семейството ѝ има смесен происход от България и Албания, но в много от интервютата самата тя потвърждава балканските си корени. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Хакан Пекер. Той е роден в Истанбул, но семейството му е от град Пловдив. Той е сред най-известните представители на балканските турци в шоу-бизнеса и поп-сцената на Турция. Beni unuttum gibi seni, unut ki beni, yanındakini aldat.
родена в Измир, но по произход е българска туркиня. Семейството ѝ са изселници от България, което е често споменавано в турските медии и биографии. Тези певци са доказателство, че талантът няма граници. Българските корени са част от тяхната история, а музиката им продължава да радва и свързва хората в две страни. Ако знаете други турски изпълнители с български корени, споделете ги в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да откривате още истории за връзките между България и Турция.